Здравейте! Днес ще ви покажа как да анимирате картинки с Photoscape. Програмата Photoscape. Защото повечето хора нямат Photoshop и не е сложна. Photoscape е изключително лесна програма, която става много лесно анимирането на картинки. Така, отваряте си Photoscape. И отивате на GIF анимация. Създаваме на GIF анимация. Тук си добавяте картинка. Добавяме на снимка. Избирате на снимка. Аз ще избера примерно Street Dance. Примерно тази картинка. Давате на OK. Тя ви се появява тук. След това тук е времето ни. Размяра и разгледаш анимацията. Там да направя ефект. И ето. Може така надолу, наляво, надясно, преминава в черно и бяло. Примерно искам така да ми е. Избирате си тук време, всичко, тук спирате, тук пускате и давате на запис. Да. Ще записвате. Запиши. Тук се дава размерите. Изчакваме.